Тази вечер Велико Търново избира Мис Търновград 2024 година. Конкурсът се утвърди в календара на Старата столица от 2019 година насам. В тази годишното издание за титлата ще се борят близо 20 красавици. Може да се представите първо? Може, разбира се. Казвам се Галена Галинова Назарова. Добре. Защо решихте да се включите и да участвате в конкурса Мис Търновград? Защото това е поредното предизвикателство, към което съм се насочила и дай Боже да го спечеля. Да. Успех желая. Благодаря. С какво се занимавате извън? Стюардеса съм. Стюардеса? Да. Браво. Имате ли други участия в конкурси? Имам, да. За красота, свързани с мода и така нататък? Да, преди 3 месеца спечелих за царица Роза Павел Баня. И сега просто реших, че е време за нещо следващо. Да. Благодаря ви. Здравейте, аз съм Мария Балтаджиева. Добре. Защо решихте да се включите, да участвате в конкурса? Емоцията, новите запознанства и да. Това е. И само това. Участвали ли си друг път, да, в такива конкурси? Какви са местата, които се завоювали? Втора подгласничка. На какъв конкурс? На Мис Грин, България. България. Добре. И какви са очакванията за конкурса? Ами като цяло нямам очаквания, защото всички момичета са много красиви, да, и всяка една заслужава да вземе короната, така че каквото стане, каквото реши журито. С какво се занимавате извън? Работя във фитнес, тренирала съм модерни танци много години и сега единствено само с фитнес се занимавам. Сте много висока. Заради топчетата. И как се казвате? Аз съм Сарай. Добре. Къде сте? От град Пловдив съм. Добре. Защо решихте да участвате? Да се... Винаги съм имала интерес към тази сфера и смятам, че това много ми допада, да дефилирам, да съм на сцената. Харесва. Харесвам да позирам и така нататък. До този момент участвали ли сте в други конкурси? Да. Снимали ли сте? Да, в един конкурс само. И какво е? Завоювахте? Ами станах четвърта подгласничка. Много се радвам. Браво. Да. Успехи на това. Благодаря ви много.